Господин Пеевски, чакайте, аз сега тък му излязох и вие се тръгвате. Кое е това уважение? Да ви изчакам ли да си приключите чатовете или... Добре. Днес всъщност е денят, в който Слави Трифонов окончателно избра да не остарява като катедрала, както каза при Кевор Кеворкян преди 20 години. Написах ти, Кело, искам да остарявам като катедрала. Да остарява като цървуло. И вие сте една маймуна с бомба, която излиза и защитава това, което му казват временните му господари. Той е Асен Василев един бакшиш. Господин Добрев, не ми подвиквайте. Ако знаете моя нрав, ще бъдете по-пестелив. Да. Точно така. Носа ви ще придобие друга форма. Да. Сега за Искрен Митев. Аз знам, че съм изпратил официално писмо до госпожа Цветослава Гълъбова в Курило, за да видим дали има свободни бройки по здравна пътека и той да бъде лекуван. Но огромното му желание да бъде засегнат и обиден, и те го пускат, защото знаят, че той е наказателно неотговорен, поради това, че е невменяем. Те го пускат напред. Той трябва да бъде поставен под запрещение и ние трябва да помислим дали е възможно да измислим един механизъм, в който Народното събрание да гласува изменения в закона и да поставим под запрещение във връзка с безумни, обидни изказвания на хора, които наистина не заслужават коментар. Принудително лечение, тук чувам, че трябва да му се налага. Той е звезда в ТикТок, предимно отрицателна звезда. Смеят му се всички на изказванията и показва как не трябва да се държи един народен представител с обиди, квалификации. Трудно му върви мисълта, но предвид лечението, което ще му наложим, предполагам, това ще се подобри. Благодаря. Благодаря ви, господин Василев. Господин Божанков, няма да подкрепяме оръжие за Украйна. В никакъв случай. Имайте го предвид. Явно от вас зависи как се конфигурират мнозинства в България. Вие определяте кой е познат и кой не е познат. Спомням си един разговор с вас, отворен, когато правихте сглобката с ГЕРБ и когато вие казахте, че не вярвате в това, че трябва да се направи коалиция с ГЕРБ, но ще излезете като маймуна с бомба и ще защитавате на всяка цена това, което е решило партийното ръководство на ППДБ. Това е сглобката. И вие сте една маймуна с бомба, която излиза и защитава това, което му казват временните му господари. По отношение на това дали вие познавате Силви Кирилов, дали вие харесвате Възраждане или Има такъв народ, господин Божанков, това няма никакво значение, защото вие сте една малка госпожица, която скоро ще остане и без партия. Да ви кажа нещо друго.